Министерството на отбраната не е получавало предложение от Нидерландия за F-16. Коментар от бившият военен министър, професор Тодор Тагарев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Професоре, чухме сутринта от Иво Мирчев за тази възможност. Да дадем МиГ-29 на Украина, а Нидерландия ни е предложила F-16. Да ни подари. Новината първо се появи в специализирани авиационни сайтове. И новината е, че холандското правителство изразило готовност да предостави от своите използвани самолети F-16 на страни, които предоставят изтребители, съветски образци на Украина, които могат много бързо да влязат в употреба от страна на военновъздушните сили на Украина. Въобще не е ставал въпрос тези официални изявления, че някой е предложил нещо на Министерството на отбраната, а и начинът, по който е формулирано това изявление, на мен ми се струва, така, ще си позволя да го нарека, арогантен. Защо? Защото за да ни предложи някой нещо, ни трябва да поискаме първо. Аха. Няма как да стане ние, без да поискаме, някой дойде да каже, ама заповядайте, ама защо ето ни? Ето тук даваме вие колко си броя F-16. Едно пряко предложение, без наше искане от страна на Нидерландия към България за предоставяне на самолети, би могло да се интерпретира дори като намеса във вътрешните работи, защото е вътрешен въпрос, който в момента се дискутира горещо. Имаме парламентарно решение, но не знаем какво ще предложи изпълнителната власт на Народното събрание за предоставяне на помощ. Това е опция, която ние можем да използваме, можем и да не използваме, но тя няма да се случи някой на сила да ни даде самолети или някой по своя инициатива да ни даде самолети. Това може да се случи тогава, когато България обяви, че е готова да предостави самолети на Украина, в случай, че бъде компенсирана с някаква подобна техника. За какъв период от време може да получим тази заменка? Ние да дадем миговете или С-300 и да получим съответно Patriot и някакви модерни самолети. Вариант за получаване на Patriot срещу С-300 не съм чувал да има, но... Защото на вашето място господин Шалманов и не само той каза, че това е вариант за и то в кратък период от време. Това, което се случи в Словакия, Словакия предостави своите комплекси С-300. Тя получи временна, колкото време е необходимо, но все пак временна защита допълнително от наши съюзници с зенитно-ракетни комплекси Patriot. Но до момента поне няма вариант тя да получи Patriot. Това, което е напълно възможно и според мен има вече някакви договорености, е Словакия да бъде компенсирана финансово при закупуване на такъв тип въоръжение или да получи по-преференциална цена за Patriot. Но там въпросът за замяна не стои, тъй като Patriot е зенитно-ракетен комплекс, който многократно превъзхожда тези С-300, които се намират на въоръжение у нас. В случая с самолетите е по-различен. Отдавна и аз съм публично съм така, говорил за варианта ние да искаме втора ръка самолети, с които да гарантираме своята изпълнение на функцията въздушно патрулиране и контрол на въздушно пространство не във военни условия, в по-спокойна обстановка. И до сега правителството на практика никое правителство нищо не е направило по този въпрос. За разлика от една Румъния, която закупи първо закупи португалски самолети. И то голяма бройка. Мисля, че бяха 10 или 12, а сега договори 32 самолета от Норвегия. F-16. Забележете, разбира се, че винаги е по-добре да имаш нещо ново, по-съвременно, ама по-модерно. Когато живота на миговете стича следващата година края. Но въпросът е и финансов, защото ние сега ще получим 8 самолета срещу 1 милиард и 300 милиона долара плюс ДДС, което ще се сложи отгоре и ще мине над 3 милиарда лева тази сделка, само за 8 самолета, докато Румъния придобива тези 32 самолета. За колко? Числата, които съм чувал, се различават, но са някъде между 400 и 550 милиона долара. 32 за самолета. Ресурса, чуваме и ние. Ако гледаме ресурса, вероятно, оставащия ресурс до края на живота, вероятно е подобен на тези самолети, тъй като те са използвани все пак, но разликата е трикратна в стойността на придобиване. Но да се върнем към варианта с F-16 от Нидерландия. Чудесна новина от днес. Чудесна новина, която реално ни дава възможност да мислим много по-свободно как да осигурим и контрола на въздушното пространство и този транзитен самолет, така наречен от служебния министър на отбраната, който ще ни е необходим, докато успеем да овладеем новите F-16 и да започнем да носим дежурство с тях.
Чудесна новина. Ние сме длъжни, според мен, да се възползваме. Активността трябва да бъде от наша страна. Никой няма да дойде да ви каже, ето ви самолетите, това няма са, министерство да получи специално предложение. Ние трябва да бъдем, активната страна. Ние да кажем, трябваме МиГ-29, искаме да. От вас. Ами, според МиГ-29, според мен и Су-25 можем да дадем спокойно. Тъй като и тях, както и МиГ-29, практически няма как да ги поддържаме без поддръжка от Русия или Беларус. Това е очевидно вече и за МиГ-29. Всички разбраха, че не можем да ги поддържаме повече. Чакаме отговор от Полша, дали може да ни предостави два двигателя и да ни ремонтира още няколко двигателя. И този отговор няколко седмици вече го няма. Защо което забави? Ми караме да мисля, че първо за тях нашето искане не е приоритетно. Това е едното възможно обяснение. И второто възможно обяснение е, че не могат да не могат да изпълнят това наше искане. И аз съм много склонен да приема една такава теза, тъй като фокуса на Полша е изцяло подкрепа за военно-въздушните сили на Украина, които използват МиГ-29 и всичко, което може да бъде направено, за да може Украина да лети, украинските пилоти да летят с МиГ-29, да защитават своята сигурност, да поддържат контрнастъплението и така нататък. Това е категоричен приоритет. И освен това, ако си спомним, ние имахме един договор с Полша, за който срещу... Това ще я да ви го дам. За който срещу министъра на отбраната имаше някакви действия на прокуратурата, продължили с години. Поляците помнят това. Не знам на нашите зрители доколко си спомнят този казус, но поляците помнят това, че когато имахме договор с тях, и то за точно същите неща, предоставяне на двигатели и ремонт на двигатели, това, което искаме сега, тогава прокуратурата инициира действия срещу министър Ненчев и доколкото знам, инициацията е дошла първоначално поне от военно-въздушните сили. Същите хора, които в момента търсят решение чрез Полша. И това се помни в тези отношения. Казвате, няма да го получим това решение. Да се върнем на първия въпрос. Не знам, може пък да го получим, но при всяко положение става въпрос за два двигателя. И вече дори не става въпрос ние да осъществяваме функцията контрол на въздушното пространство. Имаше изявление от служебния министър, за да не прекъснем подготовката на пилотите. Затова ни трябва вече. Дори разбира, че и тези, с допълнителни двигатели... Необходими летателни часове. Да поддържаме някаква минимална подготовка, за да може след време... Не поддържаме минималната подготовка, летателни часове. Това е огромна болка, знаете, на леците. Отдавна не поддържаме необходимата подготовка. Именно. Някаква подготовка поддържаме. Професоре, според вас, служебния кабинет по-малко от месец остава да се реши какво може да дадем. Да не се окаже, че нищо няма да дадем, както и нищо не ремонтирахме. С първото решение в 47-то Народно събрание, тази прословута военно-техническа помощ. Да, мисля, че остават 20-ти дни на служебния кабинет, което според мен беше грешка. Нали? Разбирам, че в много кратки срокове Народно събрание взе това решение, нямаше време за някакви задълбочени дискусии и трябваше да започне процес, но според мен ние трябваше да подходим последователно. Не да чакаме един месец и то да предложи някакъв пакет, който после да бъде дискутиран неизвестно колко време. Консервативен, нали? Чухме го това. А въпросът беше да помогнем веднага с това, което можем да помогнем, без да чакаме този един месец. И ние можем да помогнем с боеприпаси, с наряди за ракетни системи за залпов огън, с преносими зенитно-ракетни комплекси. Все неща, които, мисля, по които няма спорове. Може да се спори за количествата, но по принцип няма спор и ние такава помощ ще окажем по този начин. И след това да започнем дискусията с по-малко чувствителни въпроси. Ако имаме оръдия, гаубици в тези дълбоки военновременни запаси за някаква хипотетична голяма мобилизация. И след това да дискутираме вече евентуално и предоставянето на по-чувствителните неща, да извадим въоръжение, което в момента щатно въоръжение, с което в момента армията борави, и да го предоставим на Украина, търсийки механизми за компенсиране. Трябваше да имаме един такъв последователен процес, стъпки, и това пак ще се случи, само че по-бавно, отколкото можеше да се случи. Що се отнася до консервативността, аз слушах и преди малко вашия разговор с предния гост. С доцент Киселова? Да. Някой ще каже ли това е противоконституционно и да падне решението? Господин Стоянов реферира към член 9 на Конституцията, който казва, че армията е гарант. Все едно, че не сме в НАТО. Армията е гарант
но разбирайки, че ние сме част от най-мощния военно-политически съюз в света, съществувал някога и със сигурност към момента, и всички гаранции за нашата сигурност се търсят и трябва да се търсят в рамките на съюзните способности и отговорности. Бидейки част от този най-мощен военно-политически съюз, ние в момента имаме много по-сериозни гаранции, отколкото би имала при каквито и да е инвестиции, нашата армия при каквито и да са инвестиции в нея. Военна помощ значи ли изпращане на жива сила? Защото, знаете, хората се притесняват, а някой си играе с техните страхове. Да, тук може би решението можеше да е малко по-прецизно и да се говори за военно-техническа помощ и осигуряване някакво. Защото е военна и военно-техническа помощ. Допускам, че при предоставяне на част от тези въоръжения и боеприпаси, може би по някакъв начин трябва да участват и наши военнослужащи. Най-малко транспортиране до някъде. Нали, не говорим за поддръжка на бойни действия. Освен това, има решение на Европейския съюз за мисия, Европейския съюз да помогне в подготовката на украински сили, което също би било военна помощ, различна от военно-техническата помощ. И може би народните представители са искали да бъдат малко по-всеобхватни. Към момента никой не дискутира участие с наши войски в военния конфликт на територията на Украина. Има политически партии, които именно за това говорят. Ами те използват страховете на хората именно, да. И според мен целенасочено манипулират обществени нагласи. Никой от тези, които са подкрепили решението, така предполагам, че никой не е имал идеята за изпращане Питали на войски. Питали сме депутати категорично. Да, разбира се. И от разбира ГЕРБ, се. И от да. Демократична България, да, разбира че продължаваме промяната. Разбира се, и за това аз съм съгласен, че понеже би ставало въпрос. Ние не говорим. Аз лично си мисля, че украинската армия ще се справи самостоятелно при необходимата подкрепа, военно-техническа подкрепа и подготовка евентуално. И няма да се наложи, но ако хипотетично допуснем, че може да се наложи оказване на помощ с военни сили, това ще бъде предмет на отделна дискусия и отделни решения. Пак да, трябва да мине през санкция на Народното събрание. Разбира се. И това решение не дава карт-бланш за изпращане на войски. По никакъв начин. Всеки, който го интерпретира така, по-скоро търси противопоставяне и търси и се стреми да манипулира обществените нагласи. И съвсем на финала на нашия разговор, грипените добър вариант ли са за заместващи самолети, докато абсолютно дойдат 27 години? Абсолютно не. Грипена е друг тип боен самолет, който изисква създаване на съвсем друга верига от доставки и въобще цяла верига, всички процеси за изграждане на бойните способности. Подготовка, наземно оборудване, резервни части, система за доставка на допълнителни резервни части, осигуряване от друг производител. Ако това се наложи, това би било твърде скъпо при малкия брой самолети, който дискутираме. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Професор Тодор Тагарев пред Дания Тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас. Thank you.